Ще бъде ли интересно общото събрание след седмица или надбягване с един гол традиционно? Ами сигурно ще бъде интересно, след като е такъв голям интерес. Но кандидат президента само един Дон Чозов. За сега да. По устав няма как да има друг. Това се знае, да. Значи да. Няма да е интересно. Еми тогава, както искате да го тълкувате. Как мина срещата с опозицията днес? Любо Ганев каза, че... Не мога нищо да допълна към това, което той ви е казал. Кой представлява? Ами знаете ли какво ми е казал? Опозицията не знам кой какво ви е казал, но... Опозицията кой представляваше тази среща? Ами вижте, един път споменах, че това е Иво Константинов и той постоянно го натяква. И днес стана същото, така че вероятно той. Какво значи натяква? Той има някакви условия. Не, не, няма условия, просто казва. Вика, ти мен направи, вика лидер на опозицията и аз изпълнявам функциите. Викам, окей, добре. Добре дошъл ли е Васил Симов във вашето семейство? Той казва, че би бил полезен за волево, ако го изберете. Много са му разнопосочени сигналите. Да. Може би се дължи на това, че той не се ориентирал с какво се захваща. Очевидно не му достига информация. Може би това, което го информират, което го съветват, може би хората, които са по-близо до волейбола, не му казват. Имам чувството, че не е добре информиран. Не му казват, че срещу вас няма шанс, искате да кажете вероятно. Сега, какво да ви кажа? Вижте, има някои твърдения, които хората ги обсъждаха сега. Това са все пак 25 човека, които са дали малко или много за този спорт. Някой твърде много, някой може би по-малко, защото по-скоро се занимават с това. Но да ги наречеш консуматори е някак си не се връзва. Това е проблем все пак. За една нормална комуникация, но аз не искам повече да коментирам. Нека да си мине събранието. Все пак там, между другото, клубовете, които ще участват, вероятно са ви казали, нали, точната бройка, която е днес определихме, няма разногласия, няма някакви проблеми по отношение на тяхната легитимност, тъй като ние проверяваме всеки един клуб от 4 гледни точки, от 4 позиции. Първо, дали е писан в регистъра на Министерство на правосъдието. Второ, дали има лиценз издаден от Министерството на младежта и спорта. Трето, дали има дейност през последните 2 години. И дали е редовен член на Българската федерация по волейбол като сдружение. И само клубове, които отговарят на тези 4 условия, тъй като има още много клубове, това е хубаво да се знае. Това са повече от 20 аматьорски клуба, ученически клубове, клубове по плажен волейбол и така нататък, но те не са организирани членове на федерацията и следователно стоят извън този членски състав. Та така стоят нещата. Колко са тези, които ще гласуват? 112 ли ви казаха? Значи са 112. Колко отпадат? А това не мога да ви кажа. Това, да, кажете го след малко тук на медиите. Точните цифри. Господин Симов обещава поток от пари. Това така не ви ли боязно? Вижте, хайде да не да не се занасяме сега. Естествено, че всеки лев е добре дошъл в федерацията. Ние изпитваме постоянен, хроничен недостиг на финансиране, но въпреки всичко се справяме. Е, в същото време Любен Ганев казва, федерацията е богата, може да пътуваме екстра класа, нашите да. Членове да спят в скъпи хотели, защото федерацията е богата. Вие показвате недостиг. Е, недостиг, защото на кой му стигат парите на този свят? Така, пари че... платихте главата към министерството, че министъра вчера е потърсил тази информация. Някои от тези ами той е прав, защото, много... вижте, ако са от бюджетни пари, излиза, че бюджетът ни глобява и след това си ги взима. Не, не сме толкова глупави да го направим така. Някои от глобите са персонални към вас, ако е истина. Аз си ги платих отдавна. С персонални пари. Да, разбира се, разбира се. Ощетили сте семейния бюджет? Е, ще се справим някакси. Вашия да. Играч Андрей Жеков май става треньор, знаете ли това и поощрихте ли го? О, ще го поздравя, ако наистина е избрал това поприще. Не знам, наистина сега чувам.
Благоевград, така се твърди. Браво. Ако наистина е така, да му пожелаем успех. Плачем да иска играч. Андрей мисля, че може да покаже много от това, което самия той е научил през годините, да го предаде на младите момчета. Много се радвам, ако наистина е решил да става треньор. И да се върнем към господин Симов. Той може ли да стане ваше вице? Има всичко ли може на този свят и ти можеш да станеш. Само се кандидатирай. Не мога да обещая толкова пари. Ма то с пари не става. Разбирате, и това не е циганска сватба. Ма от неговия гръб има така други личности. Ами хубаво, ние се срещахме сутринта, говорихме, който желая, нека да помага. Нека да помага, но не. Много интересни така тези, сигурно Любов ги е казал тия неща. Той разви, например, че хубаво първо да покажеш и след това да се кандидатираш. Нали е резонно? Всичките членове на управителния съвет в една или друга степен доста време са показвали едни на игралното поле, а други създаващи клубове, организиращи волейбол. Нали? Така че... Не беше уточнено обаче какво искате той да покаже? Сума? Не сме говорите. Оставете тия пазарлъци. Не. Чужди са ми. До сега не е имало много случаи, в които преди общо събрание вие да общувате с опозицията толкова активно, защото този път така се съгласява. Вижте, на всички сигнали, дадени от тяхна страна, ние се отзовахме. Нали? Защото винаги е полезно да чуеш и други идеи. Така, добронамерено нали? Чак звучи подозрително. Чак, как изглежда ви на договореност някаква? Не мога да ви кажа. Да. Не сме се договаряли нищо. Така че благодаря ви за интереса. Сега за клубовете и другите неща, подробностите, статистическите. А само нещо ново по кандидатурата за Европейско първенство. Движат ли ще на средата? Кога е датата на избор? Така, това ще стане най-вероятно на 10 ноември в Люксембург. Готвим се. Това беше една много важна точка, която тук разглеждахме. Одита, който минахме, е много успешен. Нашата кандидатура с Италия стои много солидно. Не трябва да подценяваме и кандидатурата на Естония и Финландия, но ние сме оптимисти, че ще успеем да победим. И освен това, не знам дали знаете, ние едновременно с това кандидатстваме и за организиране на финалите на Европейско първенство за кадетки 2015 година. Така че България ще бъде отново така център на европейския волейбол. Беше съобщено, че в Пловдив сте били. Да, залата е много хубава там, новата зала. Остава да я пуснат в експлоатация. Въпрос на дни според мен, защото тя практически е завършена. Така че дори тази година на тези квалификации може би ще ги играем там, в Пловдив. А има ли други кандидати за това европейско за кадетки? За кадетки, мисля, че имаше Унгария и Румъния, но не съм сигурен за това. Важното е, че ние го взехме вече. А вече сме го взели? Да. Остава да се формализира това. А имате ли яснота с кои зали ще кандидатстваме за домакинството на Европейското първенство при мъжете? За сега кандидатстваме с София, естествено, като тук ще бъдат и финалите. Това окончателно сме се договорили с Италианската волейболна федерация. Другата зала е във Варна. В момента кандидатстваме във Варна. Не с Пловдив, но не, следиме развитието на строежа в Пловдив. Аз знам, че премиера Борисов е дал указания до средата на следващата година да бъде завършена залата. Усилено се строи. При няколко дни бяхме там и вчера бяхме там. Така че, ако тази зала, аз съм сигурен, че тя ще стане, очевидно, че на другия поток ще бъде в Пловдив, а не във Варна. Тъй като Варна, много пъти сме разговаряли с ръководството на Варненската зала, трябва да направят едни ремонти, които не са някакви капитални, много сериозни ремонти, но игралното поле трябва да бъде доведено до тези размери, които изисква Световната федерация. За съжаление, това не отговаря на тези изисквания. Така че, Варна си остава като зала в момента, с която разполагаме и скоро ще има отново инспекция на залата.
Но по-важното е това, че Пловдив върви много добре и аз се надявам в Пловдив да бъде втория поток, освен в София. Последно беше за друг ден срещата. От нас ли се опитахте да се оттървете? Не, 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 не. Напротив, той ви каза Станислав Николов, че имало техническа грешка. От вас отърване няма, така че ако някой се надява на това...